Добре, дошли отново в вашия си дом, в моя си дом, всеки на постелката. Днес ще направим виняса флоу йога. Това е динамична вариация и малко по-силова на хата йога. Така че ще бъде малко по-натоварваща от стандартната класическа йога. Хайде да започваме тогава с леко раздвижване на тялото. Първо ще изправиме тялото, ще съберем стъпалата едно от друго, така че палците на краката да се докосват и петите също. Поставяме ръцете до бедрата отстрани, затваряме очи, издължаваме се, изправяме се. Нека за момент да останат очите затворени, да останем за момент неподвижни. Да включим вътрешния поглед, да наблюдаваме за момент дишането си, да освободиме съзнанието си, умът си от задачите, които са ни ангажирали до този момент. Да му дадем кратка почивка, спокойствие. По този начин ще го заредиме. Очите затворени. Вдишваме през носа. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Сега ще опитаме да направим нещо. Както краката са събрани, без да отлепиме петите една от друга, ги повдигаме нагоре заедно. Докоснати и се връщаме надолу. Вдигаме се, без да се отделят петите една от друга. Връщаме надолу. Вдигаме. Спускаме. Вдигаме. Спускаме. Вдигаме високо петите. Отпускаме надолу. Още три пъти. Три. Две. Едно. Задържаме петите горе. Без да се отлепят една от друга. Пръстите стегнати. Пет. 4, 3, 2, 1. Стъпваме с десен крак назад, но петата да е долу. Подпираме се на коляното на левия и разтягаме прасец. Стъпваме напред с десен и назад с ляв. Петичката натиска към пола. Подпираме се за дясно коляно, върху дясно коляно, задържаме тук. Три, две, едно. Стъпваме напред. Раздвижваме рамената. Кръгови движения. Сега напред, сменяме посоката. Хващаме дясно коляно. Задържаме за момент. Дигаме го високо. С лява ръка го хващаме дясното коляно. И се усукваме. С дясна ръка на дясно. Поглед назад към дясна ръка. Оп, връщаме се. Сменяме, хващаме лявото коляно, дърпаме го близо до гърдите. Хващаме с дясна ръка, завъртаме гърдите настрани наляво. Лява ръка назад,
поглед назад. И център. Връщаме се. Ръце нагоре. Вдишваме. И надолу поклон. Издишваме. Поглеждаме напред. Вдишваме. Четуранга дандасана. Издишваме. Куче гледащо нагоре. Вдишваме. И кучето надолу. Издишваме. Задържаме за момент тук. Отново очите нека да са затворени. Брадичката да е близо до гръдния кош. Стъпалата са успоредни. Преливаме напред дъска. С дясно коляно към гърдите. Задържаме тук. 3, 2. Едно. Връщаме се в куче гледащо надолу. Десен крак си на мястото. Преливаме напред дъска с ляво коляно към гърдите. Задържаме. Корема е стегнат. Корема дърпа коляното нагоре. 3, 2, 1. Куче гледащо надолу. Поглеждаме между ръцете, свиваме колене, скокче напред, поглед напред, дишваме и отдолу, надолу поклон, издишваме, нагоре вдишваме, изправяме се, протягаме се и пред гърдите, издишваме, вдишваме, протягаме се нагоре. Издишваме поклон надолу. Чело към коленето. Поглед напред. Прав гръб. Дишваме. Чатуранга дандасана. Издишваме. Урва мука, куче гледащо нагоре. Адо мука, куче гледащо надолу. Задържаме. Десен крак, назад и нагоре, вдишваме. Дясно коляно към десен лакът, издишваме. От външната страна на десния лакът. Връщаме се назад, вдишваме. И отново към десен лакът, издишваме. Още веднъж. Назад и нагоре, притягаме крака. И към десен лакът, издишваме. Тук лява петичка пада навътре. И вдигаме лява ръка нагоре. Задържаме. 3, 2, 1. Лява ръка долу. Десен крак изпънат напред, назад. Четуранга на един крак. Връщаме се в дъска. Коляно към чело. Стъпваме между ръцете. Напът нагоре. Задържаме в напада. Висок напад. Уверете се, че коляното на десния крак е над десния глезен. И че стъпалото отзад сочи на задния крак. Стъпалото сочи напред. Пръстите не са отворени навън или навътре. И краката са две линии. 5, 4, 3, 2, 1. Накланяме напада напред. Задържаме. 3, 2, 1. Връщаме се в богиня. Задържаме. Пръстите на краката са навън. Коленете са навън. Тялото изправено, пашката подвита. 5, 4, 3, 2, 1. Напад към другия крак.
към левия. Задържаме. И 5, 4, 3, 2, 1, наклон напред. Държим. Ръцете, главата, торса и задния крак в една линия. 3, 2, 1, стол, стъпваме. Задържаме в стол, малко по-нисък. Вдигаме петите. По-ниско клякаме. По-ниско. Задържаме. 5, 4, 3, 2, 1. Изправяме се нагоре. Ръцете пред гърдите. Петите са във въздуха. Вон 3. С лява петичка във въздуха. Не е задължително да е във въздуха, може да е на пода. Петичката. 3, 2, 1. Стъпваме в напад. Ръце нагоре. Успокойте дишането. 3, 2, едно, богиня. Трябваше, може би първо трябваше наклонена, пътва нещо е. Задържаме богиня, коленете максимално навънка. 3, по-ниско, 2, 1, напад към десен крак, ръце нагоре. И 5, 4, 3, 2, 1, наклон напред, задържаме. 5, 4, 3, 2, 1, ръце на пода, десен назад, дъска, четуранга, куче нагоре, дишваме, кучето гледащо надолу. Издишваме. Ляв крак нагоре вдишваме. Ляво коляно от външната страна на ляв лакът издишваме. Още два пъти. Вдишваме назад. Издишваме напред. Вдишваме назад. Издишваме напред. И задържаме. Опираме се коляното на лакътя, сваляме дясна петичка долу и вдигаме дясна ръка горе. 3, 2, 1, дъска с ляв крак във въздуха, напред преместваме рамената, свиваме лакти в четуранга, куче нагоре, четуранга, дъска. Куче гледащо надолу с лява въздуха, коляно към чело и стъпваме между ръцете. Напад нагоре. Добре. Наклон напред. 5. 4, 3, 2, 1, в богиня, клякаме, ще се завърта напред. Три, две, едно, към десен крак се завъртаме, ръце нагоре. Наклон напред, задържаме,
4, 3, 2, 1, стоп. Клякаме стоп, задържаме. Задържаме. Дигаме петите. Клякаме по-ниско. По-ниско. Задържаме. 5, 4, 3, 2, 1. Изправяме се догоре. На пръсти сме. Внимавайте сега. Отлепяме левия крак. И отива назад. Във войн 3. По-напредните го правят на пръсти. На 10. И 3, 2, 1, напад, задържаме, 5, 4, 3, 2, 1, богиня, отваряме краката навън, задържаме. Не съм ви казвам, шаолинците така се хранят. Нямат пейки или столове. Клякат си и си хапват от деца. Така че на който не му седи много дълго така, по-бързо яде сигурно. И 5, 4 по-ниско, 3, 2, 1, към ляв крак, напад. И 3, 2, 1, наклон напред, задържаме. 5, 4, 3, 2, 1, ръцете долу, ляв назад. Чатуранга дандасана, куче нагоре, краката шпиц, контра шпиц, влизаме в чатуранга и се връщаме в дъска. Куче гледащо надолу. Поглеждаме между ръцете. Скок. Поглед напред. Дишваме. Прав гръб. Чело към коленете. И издишваме. Дишваме нагоре. Протягаме се. Издишваме ръцете. Пред гърдите. Един дъх почивка. И пак дишваме ръце нагоре. Лека извивка назад. Издишваме. Хубав поклон додолу. Поглеждаме напред, дишваме. Четуранга дандасана. Издишваме. Кучето гледащо нагоре. И кучето гледащо надолу. Десен крак нагоре. Вдишваме. Дясно коляно към десен лакът. Издишваме. Този път зад лакътя. Спускаме до предмишницата. По предмишницата до китката. Вдигаме до лакътя. 5 пъти. 4. Без да отлепяме коляното от предмишницата. 3. 2. 1. Назад и нагоре вдишваме.
към ляв лакът издишваме. Спускаме по лява предмишница до лява китка и вдигаме. 5, 4, 3, 2, 1, назад и нагоре. Вдишваме. Между ръцете стъпваме. Издишваме. Леки, пружиниращи нагоре и надолу. Три, две, едно. Изпъваме десен крак. Задържаме. Три, две, едно. Свиваме десен. Стъпка напред с ляв. Поглед напред. Дишваме. Чело към коленете. И издишваме. Нагоре. Дишваме. Извивка назад. И пред гърдите. Издишваме. Аз само ще се завърта на другата страна. Добре. И отново. Дишваме. Извивка назад. И надолу поклон. Издишваме. Чело към коленете. Свиваме. Напред поглеждаме. Дишваме. Четуранга дандасана. Издишваме. Куче нагоре. Вдишваме. Хубаво изпъчени гърди. Кучето надолу. Издишваме. Ляв нагоре. Вдишваме. Ляв към ляв лакът. Издишваме. Спускаме. До лява китка и вдигаме. 5, 4, 3, 2, 1. Назад и нагоре вдишваме. И към десен лакът издишваме. Надолу вдишваме. Нагоре издишваме. 5, 4, 3, 2, 1. Назад и нагоре в три крака куче вдишваме. Между ръцете стъпваме и вдишваме. Пружиниращи нагоре и надолу. И три, две, едно. Изпъваме левия крак. Задържаме тук. 3, 2, 1, свиваме, стъпка напред с десен, напред поглеждаме, вдишваме и надолу се отпускаме, издишваме, задържаме за момент, може да хванем отзад ахилесите или пръстите или глезените или каквото там искате и да си стеглите надолу. Колкото можете. И три. Две. Едно. Добре. Слагаме дланите долу. Минаваме през гърба. В чатуранга. Куче гледащо нагоре. Куче гледащо надолу. Поглед между ръцете. Свиваме колене. И ще се опитаме да скочим в гърба. Като коленете може да се извън лактите. Скопче. И пак в четуранка. И куче нагоре. И кучето надолу. Внимавайте, ако сте по-начинаещи, няма смисъл дори да опитвате. Ако не правите стабилен гарван, първо трябва да се научите да правите гарван. Тогава да правите експерименти.
за да няма контузии после и наранявания. Поглеждаме между ръцете, скок при ръцете. Напред дишваме, надолу издишваме, свиваме, лягаме, краката нагоре вдигаме. Добре. Изпълваме кръчетата нагоре. Ръцете назад, преплетени с показалците. Изправени с очите назад. Дишваме. И на издишване сваляме левия крак, а ръцете отиват от външната страна на десен. Връщаме крака горе и ръцете назад. И сега от външната страна на ляв, едновременно с свалянето на десни. Дишваме назад. Издишваме. Напред. Рамената във въздуха и двете. Дишваме. Издишваме. Супер. Вдишваме. Издишваме. Още две. И назад. Стъпваме. Вдигаме таза и може да сложим дланите на кръста, така че да подпреме с лакти отдолу. Пръстите са извън тялото. Задържаме тук. Махаме ръцете и дупето остава там. Три. Две. Едно. Сваляме долу. Вдигаме раменете. Залепяме кръст. Опашката е подбита. Изпълваме краката в диагонал напред. Задържаме. Десет. Девет. Осем. Седем. Шест. Пет. Четири. Три. Две. Едно. Глушваме коленете. Засиваме се напред и назад. Няколко пъти. Масажираме гърба. Кръстосваме краката и преминаваме в дъска. Задържаме в дъска. Опашката е подвита навътре. Не стърчи назад опашката. Тя е подвита навътре, корема е стегнат. Плешките са раздрачени. Наклон напред, изнасяме раменете. Свиваме лактите, задържаме в четуранга. Пет. Четири. Три. Две. Едно. Връщаме се в дъска. Задържаме. Добре, още една четуранга за 5 секунди.
Равнение напред, свиваме лакти. 5, 4, 3, 2, 1. Дъска задържаме. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Куче, гледащо надолу. Поглеждаме между ръцете. Скок. Напред. Вдишваме поглед напред. Издишваме чело към коленете. Свиваме колене, ръце нагоре, лодката са на стол. Задържаме. Коленете не преминават пръстите на краката. Дръжте. Стол на един крак. Свиваме петичката на десния към седалището. Клякаме по-ниско. По-ниско. Задържаме. 5, 4, 3, 2, 1. Стъпваме. Ръцете зад главата. Приплитаме лактите навън. Свиваме левия крак. По-ниско клякаме. 5, 4, 3, 2, 1, стъпваме, задържаме, петите нагоре вдигаме, клякаме, пружинираме. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, едно. Ръце на пода, изпъваме краката. Добре. Сега, ако имате стена, може да опитаме нещо следното. Ако има къде да се подпрете, да направим стойка на глава. От гарван в трипод и да се върнем пак в гарван. Влизаме в гарван. Наместете се така в постелката, че да имате място за главата. Влизаме в гарван, обръщаме главата, стремето надолу, ние поставяме на пода. И може да останем тук с колене върху лактите. Или да вдигнем краката нагоре. Връщаме колената върху лактите, внимателно, бавно и се връщаме в гарван. Добре. Не знам дали много от вас успели да го направят това нещо. Малко е сложно. Също не е чак толкова сложно, въпрос на това колко практикувате. Ако правите по-често, ще ви е лесно. Ако ви е за първи път, ще ви е тегло. Като при всички. Винаги има първи път. Добре. Крака назад. Рамена напред. Свиваме лакти. Куче нагоре. Задържаме за момент. 3, 2, 1. Куче бедещо надолу. 10 крак нагоре. Вдишваме. 10 между ръцете. Издишваме. Лява петичка надолу. Войн 2 нагоре. Влизаме си във войн 2. Задържаме.
Тук левия крак е абсолютно изпънат. Тялото е в център. Дясно коляно е над глезена. На десния крак погледа към дясна ръка. Задържаме 5 4 3 2 1. Сменяме войн към другия крак, стъпалата завъртане и погледа. Тук лявото коляно е свито над левия глезен, десния крак изпънат, а стъпалата са перпендикулярни едно на друго. Стабилни крака. 5 4 3 2 1. Отново се връщаме към десен крак войн. Войн 2, вирабхадрасана 2. 3 2, 1, изнасяме тежеста напред и Ардха Чандрасана, полулуна. Дясна ръка отива към пода, без да докосва пода. Левия крак е вдигнат с пръсти, сочещи наляво. 3, 2, 1, ръцете отиват надолу към жера. Тук десния крак е изпънат, лява ръка остава на пода, вдигаме дясна нагоре, усукваме. 3, 2, 1, връщаме ръката долу, свиваме коляното на левия, изравняваме с дясно коляно, отваряме крака в страни, сваляме. Отваряме, сваляме, отваряме, сваляме, отваряме, сваляме, отваряме, задържаме. 5, 4, 3, 2, 1, връщаме, стъпваме. Поглед напред, дишваме. Четуранга дандасана. Издишваме. Куче нагоре, вдишваме. Кучето връща надолу. Издишваме. Ляв крак нагоре. Дишваме. Ляв между ръцете. Стъпва. Издишваме. Дигаме се във войн. Задържаме. Тук ще променим малко нещата. Първо ще задържиме войн 2. След това ще направим трикунасана и ще направим войн 2 към другия крак. Добре. Държиме първо. Стабилизираме позата. 3, 2, 1, спускаме се в трикунасана, изпъваме левия, поглед към дясна длан. 3, 2, 1, връщаме се горе и променяме към десен крак войн 2. И 5, 4, 3, 2, 1, изпъваме и се спускаме надолу в трикунасана. Пет, четири, три,
едно към левия крак. Воина едно е с тази сочиш напред. Стъпалото на задния крак също сочи напред. И изстъпила петичката. Задържаме. Разтягаме прасец. Три. Две. Едно. Изпълваме ляв. Ръцете зад гърба. Или в молитва. Зад гърба. Или ако не можем молитва, преплитаме пръстите на ръцете. Изпълваме лактите. И се навеждаме напред. Задържаме тук. И пет. Четири. Три. Две. Едно. Връщаме се горе. И се смеем. Войн. Воин едно, вирабадрасана едно към десния крак. Задръжте вирабадрасана. Дръжте. Три. Две. Едно. Изпълваме десен. Ръцете зад гърба или преплитаме пръсти или отново правим молитва зад гърба. Навеждаме се към десния крак. Погледа към палеца на крака. И пет. Четири. Три. Две. Едно, ръце на пода, свиваме коляното, стъпка напред с ляв, отново поглеждане напред, дишваме и хубав поклон надолу, издишваме. Свиваме дясно коляно, изпъваме левия, слагаме дясна ръка пред дясното стъпало и вдигаме лява ръка нагоре. И пет, четири, три, две, едно. Връщаме ръката долу, сменяме се, изпълваме десния крак, свиваме левия, слагаме си лява ръка пред ляво стъпало и вдигаме дясна ръка нагоре. И пет, четири, три, две. Едно. Връщаме ръката долу. Клякаме. И сядаме. Лягаме назад. Гушваме колената. Отваряме ги навън. Дърпаме с ръцете колената навън. Задържаме за момент тук. Бъдете уверени, че кръста ви е на пода, залепна. Дръжте под бедриците успоредни една на друга. Леко разтворени, не са събрани краката, не са свити прекалено много, са леко разтворени, така че под бедриците да са успоредни. Добре. Три. Две. Едно. Събираме краката, влизаме в Happy Baby. Отново се стремиме кръста да е залепен на пода и по бедриците да са перпендикулярни на пода. Разтягаме. Пет. Четири. Три. Две. Едно, събираме стъпалата едно в друго, хващаме ги
Притискаме към нас стъпалата, коленете са навън. 3, 2, 1. Засилка. Изсядаме. Задържаме краката в пеперуда. Задържаме. И назад. Вдишваме. Напред наклон. Издишваме. Издишваме назад. Издишваме напред. Вдишваме назад. Издишваме напред. Вдишваме назад. Издишваме напред. Последно вдишваме назад. Издишваме напред. Задържаме тук главата близо до стъпалата. Кръста се разтяга, вътрешното бедро разтягаме. 3, 2, 1. Изправяме. Хващаме палците на краката. Намираме баланса. И сега ще се опитаме да изпънаме кръчетата или докъдето можем да ги изпънаме и да задържиме баланс. Корема стегнат. И 5, 4, 3, 2, 1. Събираме краката, пускаме ги, разтваряме ги и се навеждаме напред. До където стигаме. Ако е много трудно, може леко да свивате коленете, така както аз съм ги свил. И 5, 4, 3, 2, едно. Супер. Изправяме. Събираме. Изтръскваме. Прехвърляме се към гъл. С десен крак напред. Задържаме гъл с десен крак напред. Като тук коляното гледате да не е точно под тялото, да е леко извън тялото. Да е леко вдясно, тук под бедрицата сме вкарани навътре. Дупето не е седнало, просто е така да си извъртим и да седнеме. Тази си е в център, просто се отпускаме тук и се наслаждаваме на разтягането в седалището на десния крак. Задържаме още за 5, 4, 3, 2 и 1. Спираме се с ръце под раменето, вдигаме се, сменяме краката. Ляво коляно е напред, плъзгаме дясното назад максимално. Ставаме тук.
Държим още 5-10 секунди. Сядаме, изкарваме кръчетата, събираме ги, изкарваме ги напред, отново изтръскваме. Хващаме стъпалата, наместваме седалището, веждаме напред колкото можем. Насладете се тук в главоколената поза. Усетете хубавото разтягане в краката, в кръста. Гледайте да не е прекалено голямо усилението и натиска от ваша страна. Просто леко разтягане, нищо повече. С времето тялото ще свиква и ще свикне и ще става по-дълбоко и по-дълбоко. И ще се спускате и по-надолу и по-напред. Но не бързайте, не става всичко изведнъж. Знам, че понякога сме нетърпеливи, понякога искаме нещата да стават веднага. За да стават нещата веднага, има кредити, които банките отпускат, за да имате веднага нещата. Точно на това разчитат банките и лихварите. На това, че хората не са търпеливи, и искат нещата веднага. Това им е най-голямата грешка на повечето хора. Нямат търпението да сътворят нещата, които искат. Изправяме. Вдигаме дупето, свиваме коленете и вдигаме. Нагоре, главата назад, обърната маса. Задържаме. Хубаво изпъчваме гърдите, разтягаме и раменете. Дупето е стегнато. Петите натискат силно, стъпалата натискат силно в пода. 5 4 3 2 1. Разтосваме краката. Лягаме. Нещо примигна лампата. Твоя стена. Усупваме ляво коляно отгоре, усупваме надясно. И разменяме. Дясно коляно отгоре. Припитаме кръчетата, ако може. И на другата страна усукваме. Така. И се връщаме в център. Може да останете в шавасана за 3-4 минутки. Благодаря ви, че отново бяхте с мен на постелката, че се раздавате, че тренирате, че не се оставате да мързела да ви покори. Това е много важно. И така, до следващия път.